гадже, имаш ли си? В момента. Какви са критериите, примерно, за гадже, за да... Да е умен, най-вече. Да е умен? Да. Има? Да ме прецени добре. Да те прецени добре? Да. Тоест, какво трябва да ти прецени на тебе, смисъл, какво... Да вярва на интуицията, не на други фактори. Тоест, смяташ, че може да не те преценява добре, защото си изглеждаш по този начин? Има много... Тази е много дълга тема и не ми се разговаря, задай ми нещо друго. Друго да ти задам. Знаеш ли, стихотворението "Две хубави очи" на кое? Хвана ме. Ангел Кралиджев. На нас гении не ни трябват. Къде може човек да те намери, да те срещне, ако иска някой да те, така да те сваля, да те... Трудно. А? Трудно, аз се укривам. Укриваш се? Да. Нямаш ли Инстаграм? Нямам. Фейсбук? Имам. Значи във Фейсбук мога да те открия, така ли? Искаш ми Фейсбука? А от мен никой нищо не иска и аз нищо не предлагам. Е, добре, ти като нищо не предлагаш, как ще си намериш гадже теоретично? В смисъл, като нищо не предлагаш, как да, как ще си фанеш гадже, как ще имаш партньор? Сложна тема. А? Сложна тема. Според мен някакво разочарование си имала с някой мъж и сега си огорчена. А? Горе-долу може и така да... Са ти изневерили? О, това е най-малкият проблем. Най-малкият проблем? Да не си изневерила ти сега и да съжаляваш, че си изневерила. Тук не давам отговори. Не бързай, не бързай помисли, но да е в рамките на днешното предаване. А мъжа, примерно, който искаш някой ден иска да те спечели, трябва ли задължително, примерно, като те вижда по този начин да има пари или може и без пари да бъде? Виж сега, може и без пари да е, естествено. Просто... Имало ли си гадже без пари? Да. И кога? Еми... Винаги, да ти кажа, са ми били не с такива големи възможности, каквито, нали, едно момиче, което ти смяташ, че аз съм, парадира. Нали, едно момиче, което ти смяташ, че аз съм, парадира. Което е много важно. Аз и аз, ако знам какво искам, ще ти кажа, но няма... Ти не знаеш още какво искаш, а? Но не знаеш, че искаш мъже, че някой ден ще искаш гадже, семейство? Семейство, да. Гадже не знам. То как без гадже ще имаш семейство? Нямам идея, честно. Нямам идея. Така е, какво да правим? Не всеки е надарен със акъл, както вече казах. Така е!